викам, добре, следващия път, той си гледа там оферти, той си го е избрал. Да. Ама защото бях и с куче и с камелион. Камелиона, да. Даже вкъщи на Камелиона стояше за малко. камелион. Към брака на Слънчев брак. Да, на Созопол, към брака, камелион у нас беше. Така ли? Да, няма проблем. Няма, да. И ние вкъщи животните ще. Така ли? Ще ние, много... Обаче викам как да ти правя, той вика преди ми си как да ти правя бе човек, то в принцип иначе е добре, много малко има светлина. Да. И като си говорим такава дневна светлина, слънчева, много малко, даже не би казала е отразяваща светлината. Бяха си избрали един